Попови ливади сме. Днес имаме преход стъпките на четата на Яворов, случай в освобождението на град Гоце Делчев или тогава на Прокоп с турското робство. 111 години вече. На 18 октомври 1912 година се освобождава. Именно това събитие е посветен днешния ни преход. Потеглихме голяма група, над 150 човека, които има четата на Яворов, от Ливади до град Гоце Делчев, тази е прекрасна планина. Сирин. Ето е голямата колона. Ученици от Петрич, нашите млад планинар и от Гоце Делчев. Зад тези склонове и връх Оряляк. Вижда се пътеката. Но ние сме в другата посока. Ние сме в посока град Гоце Делчев. Цялата местност се нарича Попови ливади. Благодарение на ето тези наистина огромни ливади, които вече са позастроени малко. Старото турското име е Папашчейер, което е точно това означава, Попови ливади. Ето това е връх Свещник, който се вижда точно срещу нас. От тук се отклонява маршрута. Червена маркировка. Това е всъщност и пътя за хижа Славянка. Той е част от Т4 международния маршрут, който минава през България. И има едно разклонение, малко след една беседка в дясно. Се качва Свещник, най-високия връх в Южен Пирин. Но днес ние сме в една съвсем друга посока. Тук на тази табела се вижда много добре. Е4 е в дясно и Паилския проход. А за Гоце Делчев в ляво синята маркировка, която минава през село Делчево. Също кръстено на великия български революционер Гоце Делчев. Насам е и хотел Пири, който се държи от хората, които държат и хижата Попови ливади. На много хубаво място. И ето такива чудесни вили има на Попови ливади. Той от скоро, от няколко години, вече е със статут на селище, населено място. Не съм много сигурен дали имате кмет, но толкова близо до Гоце Делчев. На 1400 метра над морето височина. Просто си е уникално. Това е Пирин. Това е път за камиони, всъщност не е официалния маршрут. Просто ние завихме малко по-рано. Оригиналния път е оттатък склона. Още не е маркиран, готови са табели, всичко, но и това ще стане. Може да дойдем един ден като доброволци и да го направим всички заедно. Много приятно. Просто есента е, може би, най-хубавия период за ходене. Интересни цветове. Есента. Зелено, жълто, кафяво, всякакви. Ето тук е разклонението, в което се включваме в жълтата маркировка. Но тук се вижда много хубаво Оряляк, най-високия български среден пирин. Това е кулата горе, ръпнохватовата. Ето оттам се качва. Там минава пътеката в премката между двете възвишения. Скалите, които се виждат, това е черния път, който заобикаля отзад, защото има път догоре, до самата кула. Колкото знаем, вече няма екип горе, дежурен, така че най-вероятно и пътя няма да има кой да го поддържа, но за сега още стои. И пак е червена маркировка, пък пътеката, част от Т4. Това е нашата маркировка, тук, жълтата, до село Средна. Тук излизаме на места много близо до пътя. Да е красива Пирин планина. И
наплашихме им сигурно на ловците дивеча. Просто организаторите са забрали да ги уведомят. Но това при такава организация, едно и две ли са. Той и ловния сезон почна преди една седмица, две. Преди две седмици всъщност, на 1 октомври почва. И още няма навиците. Защото реално събота неделя има лов. Дребен едър дивеч. И трябва да се уведомяват ловните дружинки, че тук ще има движение на хора. За да стане някой беля. Сега те се предупреждават един друг по станциите. И казват кой когато мина, така че ще се оправим. Но ги изненадахме, бе. Личеше, че не ни очакваха. Ето много хубаво, станала маркировката, защото е на гладко. Малко свети от слънцето. Чудесно. И с тези цветове направо всичко е приказно. Но това е есента, красота. И групата назад. Ей, къде са знамената? Малко след, може би около 5 метра, пътя ще изчезне и ще стане пътека. Това означава, че сме много близо до средна. А пък от средна до горе Делче вече е съвсем малко. Общо взето се движим доста добре. Умишлено не спираме за обед, защото вече е 1 часа. Най-вероятно до 2 часа ще бъдем в селото. А там има пропан, така един, че ще спрем. И е по-добре там да обядват всички. За този склон се намира село Делчево, което е другия маршрут на другата чета. Ние днес сме четата на Яворов, който е и първия кмет на град Гоце Делчев. 2 или 3 дни е кмет само, като изберат някои от местните. Тук може също да се стигна до там. А ние тук вече тръгваме по пътечката. Постоянно се пее, вика се. А, нашия път вече свърши и ние сме по пътеката, която ще ни отведе до селото. Съвсем близо сме вече, след като стигнахме до тук. Е, това е градът. Град Гоце Делчев, който се вижда. Ние ще излезем в западния му край. А Делчево се излезе там зад този връх. Следващата година може би ще минем там, ако не отидем пак до Ковачевица или Харами Бунар. Са няколко лоча тук. Ето тук не продължаваме в дясно по склона, ами е така по пътечката. И после вместо да вървим по вадата, ще слезем наляво, право в селото. Всъщност ние когато го наближим, най-вероятно ще чуваме вече и музиката, защото там има не събор, ами курбан правят днес. Ето още едно куче. Лувжийско. Значи ловци надолу. Ето иде голямата хубава чета. Петрич и Гоце Делчев в едно. Ето така трябва да си помагаме, както те дойдоха на нашето събитие, тъпките са умилите войни. Всяка година, откакто сме го обявили, така и ние се включваме във всички техни инициативи. Правиме съвместно неща, отиваме заедно на ботевата чета. Имаме планове за други съвместни мероприятия, просто за всички е по-добре, когато сме заедно, когато сме повече. Трябва да се подкрепяме. Така и децата се запознават, правят по-близки контакти и въобще по-различно. А ние сме тук вече доста близо до селото. Може би на по-малко от час. Да не кажа 40 минути. Това е вадата с водата, която слиза надолу. И сега ще се пуснем в ляво по една пътека. Да излезем право в село Средна. Тук в един момент дори ще видим и Добротино, което е на пътя почти за Гоце Делчев. Ето тук отгоре минава водата в горната вада. И не е малко.
Ето една Букова гора, която много напомня за нашите дерета в Беласице. Тръмно, дълбоко дере. Единствено литват кестените тук и те носи се дома. Съвсем близо сме вече до селото. Това е вадата, която слиза надолу. Село Добротино е тук отляво на нас. Вижда се. И село Средна. Много приятен преход ни се получи. Е, това е селото. Много приятна разходка. Тук по тези скали винаги има водопад. И сега не се вижда. Вече сме над селото, чува се музиката, а това срещу нас е Добротино. Много са близо едно на друго, Добротино и Средна. Чуваме музиката, след малко сме долу. Съвсем близо сме вече до селото. Пуснах групата напред Сингери, защото каза, че 3 часа трябва да сме в град Гоци Делчев. По програма не го знаех това нещо, мислех, че е 5. И да не се мотаем, просто ще минем до 15 на минути. Ще продължим за града. Ето вече тук сме точно над селото. Добротино е това срещу нас. Склона на Ореляк. Много хубаво време оцелихме за пореден път. Не знам, тук може би това е пряка пътека да влезем право долу на черквата. Не съм много сигурен. Сам ще го направя, но имам 4 човека отзад за това. Така че ще си минем от тук. По главния път. Е, това, което звучи, не е най-добрата народна песен. Но така е по събори и корбани. Важно е да има настроение и хората да се веселят. Стара класика в, не знам, фолк ли е, когато не разбирам тази музика, но съм я слушал като дете тая песен. Турбана в село Средна и невероятното хоро. Сощи вече мачи жлака, страща хора от прозвака, светли очи така на среди. Гадаше нова на почин, злоти думи той вече, от любов и се обрече. След събора, вече слизаме надолу към град Гоци Делчев. Тук сме много близо, около 30-40 минути. Ето за този бъде и Делчево. Този път не минахме от там. Следващия път, може би. Ето така минава прехода за освобождението на град Небърхоп, Търскоропско. Днешно от Гоци Делчев. Стъпките на Яворов, а пред нас е Връхляски. Отричината, дето има антена ли е това или кръст, не мога да видя от тук. Зад хълма тук е село Делчево. И нагоре Попов или Вади Ореляк се вижда кулата. Другата част на кулата. Доста хората над той да се вижда, може би. 200. След малко ще бъдем в град Гоци Делчев и там ще поднесем цветя на паметника на Гоци Делчев. Yeah.
Вървиме през улиците на Гоце Делчев вече. Ще минем покрай паметника на Стоян Мълчанков и оттам към центъра, към големия паметник на град Гоце Делчев. Ето така, в разни викания, песни Тих бял Дунав, която знаем от началото до край. Една от малките, да не кажа единствената. С много настроение, много нови приятелства с хората от Гоце Делчев, учениците, с които сме заедно на много такива подобни мероприятия в цяла България. И на децата им е направо супер. Всички се чувстват като едно. Вече сме тук в централната част на града. Това е ДНА-то. Имам спомени от войник. Аз служих тук в Гоце Делчев преди почти 20 години. 94-95 година. Изникват едни такива топли спомени. Това е културния дом отзад, който се вижда. В момента го ремонтират. А ние продължаваме. Това е търговската улица. Продължаваме към центъра и към паметника на Стоян Мълчанков, където ще поднесем цветя. Централните улици на Гоце Делчев. Тихо, спокойно, може би защото е неделя, вече късен следобед, 4 часа. А ние сега по цветя на Стоян Мълчанков. Стигнахме, стичва се тук. До Неврогон по този път, ние не сме за първи път, ние не сме за първи път. Ето ги, хората от Харами Бунар. Въпреки забавянето, се събрахме накрая. Всичките чети от Харами Бунар, от Ковачевица и от Попови Ливади. Всички са тук. Направихме си прехода, всичко е наред. Правим си по една снимка и потегляме. Гледайте ни по ТВ Запад всяка неделя от 20 часа. Компас е предаване за туризъм и приключения и в него ще имате възможността да видите различни красиви места и маршрути в България.